Добре дошли, приятели, в Песни за душата. Чувствайте се поканени да споделите с нас всичко предстоящо в следващите 30 минути. Не са много време, но все пак те са нашият шанс да получим полагащата ни се седмична доза добро настроение. А този път ще бъде предизвикан от дълбоката емоционалност на песните от любимият ни музикален жанр. Нямам търпение да се потопя в това музикално вълшебство, но първо искам да се уверя, че това ще се случи заедно с вас. Подарявате ли ми своята компания и в днешния ден? За да съм напълно сигурна, че отговорът ще е положителен, ще добавя към поканата си да бъдете зрители на Песни за душата и ето този видеоанонс с включените в днешното предаване изпълнения. Днес в първите минути на Песни за душата ще се радваме на изпълненията на Валентин Вълчев и група за стари градски песни Мездрея от град Мездра. След тях очаквайте песните на вокална група Българене от село Българене, община Левски. Днес в Песни за душата ще слушаме и смесен битов хор към Народно читалище Напредък 1869, град Пирдоп. Накрая ще се радваме на изпълненията на групата за стари градски песни Носталгия, село Самоводене, община Велико Търново. Първите песни, с които ще започнем днес, са в изпълнение на Валентин Вълчев и група за стари градски песни Мездрея. Съставът е от Мездра и е под ръководството на господин Валентин Иванов. Предстои да изживеем истинска музикална приказка. Чувствайте се поканени! Ще ме разбереш, ни мен, ни Христа на моя черен ден. Не чакай ме, не ще се върна там, аз искам да остана вечно. Thank you.
увякнала роза, ще запазя в моето сърце. Раздяла за спомен, остави ми тя, за обеха едничка в света. Тази приятна среща с дамите и господата от група Мездрея, сега нека да чуем и вокална група Българене. Това е един от съставите с най-дългогодишно присъствие на сцената на провежданият ежегодно във Велико Търново Старопланински събор Балкан Фолк. Поздравяваме ръководителя на този състав, господин Веско Мусаков и всички дами от състава.
навред. Само жените красиви, може би измамен ще остане, измамен в любовта. Още тръпнат устните ни за целутка нежна, паметни очи, приката и надежда. Още тръпнат устните ни за целутка нежна, паметни очи, приката и надежда. Бие в сърцата ни полуда, пленници на простичкото чудо. Само двама в света чудесен, дето има място и за песен. Само двама в света чудесен, дето има място и за песен. Нека ни обичат с сребро в косите, нека се усмихват с любов в очите, та нали душите ни са млади. Носим тях любовни изненади. Нека ни обичат със сребро в косите, нека се усмихват с любов в очите, та нали душите ни са млади. Носим тях любовни изненади. Рано е, момичета, има още време да обичаме. Рано, рано е, момичета, има още време да обичаме. Нека ни обичат със сребро в косите, нека се усмихват с любов в очите, та нали душите ни са млади. Носим тях любовни изненади. Нека ни обичат със сребро в косите, нека се усмихват с любов в очите, та нали душите ни са млади. Носим тях любовни изненади. Рано е, момичета, има още време да обичаме. Рано, рано е, момичета, има още време да обичаме. Рано, рано е, момичета, има още време да обичаме. След телевизионните изяви на група за стари градски песни Мездрея и вокална група Българене, сега е време и за една песен в изпълнение на смесеният битов хор от Пирдоп с ръководител маестро Кузман Кузманов. Песента е вечната «Бели ружи». Знаете, това е творба за истинските ценители на жанра. Адресираме именно към вас, приятели. Нека да я чуем във вариант, поднесени от пирдопските хористи. Бели ружи, нежни,
цъфнали са на прозорец. А случайно оттам минах, разболях се, кът ги видя. Не ще мина веч от тамо, ще цъфтят ли, аз не питам. Сън сънувам тези ружи, по-добре тъжен ден, камбани бия. Не се жени моята мила. Дали от очи черни ще да блеснат две сълзици. Само веднъж ружица в тях, само веднъж сърце страда. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Четвъртото издание на фолклорното съревнование ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в царствения български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат доказали се вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Участниците с най-добри постижения ще бъдат отличени с медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАП. Заповядайте! Стигнахме до финалната част на Песни за душата. Сигурна съм, че след чудото до тук вече сте в отлично настроение, но все пак редно е да завършим подобаващо. Ще го направим с помощта на групата за стари градски песни «Носталгия» от Великотърновското село Самоводене с ръководител маестро Георги Янков. Идвайте си
и Танго на любовта са две от изпълненията, които екипът ни засне в нашето студио по време на гостуването на състава в Песни за душата. Нека сега да си припомним тези прекрасни творби, а следващата ни среща очаквайте точно след седмица, когато вече ще е месец март и ще сме под въздействието на приближаващата пролет. И така, до среща в началото на март. Бъдете здрави! Идвайте си, докато все още светят две прозорчета в шумака и до късно в есенните нощи двама старци трепетно ви чака. Идвайте си, докато все още светят две прозорчета в шумака. Идвайте си, докато на двора тегне с розде старата лозница, жълти тикви светят на стобора, жива чака майка ми светица. Целунете майка си, че може, тая среща сепна да остане, ще заглъхне къщата и двора. Идвайте си, докато на двора тегне с грозде старата лозница, жълти тикви светят на стобора, жива чака майка ми светица. Thank you.
всяка тайна оживява, щом телата се докоснат, всяка ярост укротява, щом очите си намигнат. Всяка тайна оживява, щом телата се докоснат, всяка ярост укротява, щом очите си намигнат. Песен се запява, то на танци ви подканя, не бави се покания, тя ще бъде само твоя. Танго песен се запява, то на танци ви подканя, не бави се покания, тя ще бъде само твоя. Танго любов! Докажи